Здравейте, това съм аз, господин Мистерио. Добре, днеска ще ви покажа нещо ново, нещо уникално в моя канал. Но преди това посвещавам този видеоклип на приятеля ми Калуян. И да, нека продължим. Днеска ще говорим за най-лесния начин да слезе и да се качи по стълбите. Първо ще говорим за слизането. Най-лесният начин да слезе по стълбите за най-бързо време е като ходиш бързо, но без да тичаш. И единственият начин да се случи без да се пребиеш е ако си гледаш в краката. А пък за най-бързо качване най-бързият начин за най-бързо качване по стълбите май няма такъв, но все че го измисли някой човек. За сега най-бързи начин е обикновения начин. А ето го и новото нещо на канала. Новините на канала. Сега ще видите. И сега сте на живо с новините на каналът ми. Днесните новини са за играта Need for Speed. В тази игра всеки месец дават по нова кола или по 2 нови коли, за които трябва да печели с карти, като специални коли. Останалите са си от играта. Днешната специална кола ще залезе чак след ден и 8 часа. И тази кола е BMW-то на Razer. Имайки предвид, че днеска сме 21 март 2016. А пък сега часът е 18:09. Представете си в кое време ще почне това състезание. Да не сте подготвени, защото си има голямо събиране на карти. А сега следващите ни новини. Следващите новини очаквайте нова поредица към Hot с количките ни. И тя е поредица свързана с писти. Тя скоро ще лезе малко след поредицата за коли, която вече излязла, което означава, че скоро ще излезне. Очаквайте я през месец април. И да, очаквайте през месец април новата серия на видеоклипове. Надявам се да ви хареса тази серия. Но сега нека продължим. Така както се говореше, има и едни други неща, за които да говорим. Нека продължим, защото има още много факти. Както казвахме, следващите новини са: в училището Петко Славейков едно от хлапетата е направило невероятна шега. И шегата е да замери с тоалетна хартия целият коридор и цяла стая, само защото му е било скучно. Представяте ли си? Ако го видите, сигурно ще си умрете от смях. Но е вече късно да го видите, защото тази хартия е вече изчистена, а наказанието му за нещастие е било да изчисти стаята. Но хубавото на това е, че не е толкова тежко, колкото най-тежкото наказание.
И той въпреки това се продължи с шегите. За щастие, так му се ни разсмива. Това беше всичко с новините. Сега ще продължим. Надявам се, че харесахте новото нещо в тази страница. Или както се нарича се канал. И защото вече и аз се обърках. Но надявам се да ви е харесало. Аз с клиповете, с напредъка, че продължавам с още и още. И надявам се най-сетне да мога да измисля нещо по-сполучливо. Но да сега ви пожелавам да имате много късмети и до скоро!